Казвам се Джейн Димитрова, на 24 години от София. Живях няколко години в Италия. Там се запознах с едно приложение, което позволяваше на крайните потребители да спасят храна, която е останала непродадена от различни заведения. Пекарни, сладкарници, ресторанти и всякакви хранителни магазини. Там започнах да го използвам и много ми допадна идеята да спасявам храна и с това да спестявам пари. Когато се върнах в България, видях, че тук няма подобно приложение на пазара. И всъщност ми хрумна идеята, защо да не го разработя аз, като събера екип от млади ентусиазирани хора, които искат да го правим заедно. Вече от година и половина се занимавам с Foodbox и разрастваме партньорската мрежа в различни градове от България. Най-вече е каузата да не се изхвърля храна. Аз лично обичам да готвя, също така още повече обичам и да ям храна. И наистина е грехота и ми е неприятно, когато видя, че храна, която е абсолютно годна, произведена с много усилия и ресурси, се изхвърля. Също така има хора, които живеят под прага на бедността. В България близо 1,5 милиона са тези хора, които наистина нямат какво да ядат, а в същото време има храна, която се изхвърля. И това е движещата сила, която всеки ден ме мотивира да се събуждам и да посвещавам цялото си време в развитието на Foodbox. Имаше много препятствия, тъй като това е моето първо бизнес начинание, съвсем от нулата. В началото най-трудно ми беше да намеря екип от хора, които вярват в идеята, колкото и аз, че дори повече. Трябваше да се сработим също така, трябваше всеки да има една визия, еднаква мотивация. Но след като се наредиха нещата, в момента екипа е от близо 10 човека, всеки ден си помагаме, всеки ден се дърпаме взаимно и това много помага. Друго препятствие беше да се преодолее менталитета на българина, който в началото често си мислеше, че ще се прецака да си купи храна, която е останала непродадена. Немалко пъти бях чувала от крайни потребители нагласата, че едва ли не заведенията ще се опитат да го прецакат и ще му продават някакъв вид огризки, които за нищо не стават. Това абсолютно не е вярно. Вярвам, Вероника от Кутия за хляб ще потвърди. Идеята тук е да се оползотвори храната, която просто не е продадена в рамките на работния ден и е все още годна и вкусна. Аз съм Вероника от пекарна Кутия за хляб. Всеки ден приготвиме тук на място хляб с квас, както и различни натурални печива. Включихме се в инициативата на Foodbox, защото подкрепяме тяхната кауза в намаляване разхищението на храна. Също така, те ни помагат да се справим с един проблем, който срещат най-вероятно повечето пекарни и хранителни магазини от нашия сектор, а именно оставащата храна в края на работния ден. Това са продукти, които са напълно годни, много вкусни за хапване, например хляб, баници, кексове. Това са продукти, които ако си приготвим вкъщи, обикновено консумираме в рамките на 2-3 и повече дни, но за съжаление в пекарните техния живот е един ден. Затова в края на деня ние се радваме, когато успяваме да ги продадем, било то и на по-ниска цена, на хора, които им се радват. В основата на Foodbox е кутията изненада, тъй като не винаги е възможно едно заведение да знае какво ще остане непродадено в края на деня. И с елемента на изненада даваме свободата на собственика на заведение да реши какво точно иска да предложи на клиента. Клиентът от друга страна може да види така едно богато разнообразие от продукти, свалени току-що от витрината. И с кутия изненада опитва повече продукти, отколкото само един вид храна, която иначе би си купил. И обикновено изненадата е приятна, тъй като тя е според филтрите, които крайният потребител е заложил, като например печива и сладкиши, основно ястие, веган кутия изненада и доста други, които са налични в приложението. Моето послание е да не се спират от стигми, които са заложени, така и от по-негативни коментари, които ще чуят със сигурност. Ако човек вярва в идеята си, наистина намира смисъл дори само за себе си, все пак е важно и другите хора да вярват в идеята, но ако наистина се решава някакъв проблем, то има смисъл тази идея да се развие. И в момента в България има достъп до доста
средства от гледна точка на финанси. Има много предприемачи, които споделят своя опит, като си предлагат времето под формата на менторстване. Аз лично се възползвам от няколко програми и си говоря често с по-опитни предприемачи от мен, които ми помагат всеки ден да се подобрявам и да научавам нови неща.